Аз съм Ирина и съм старши търговец в Kaufland България. Аз съм учила и завършила нещо много далеч от търговията. Завършила съм право в Софийския университет. Никога не съм имала съмнение дали искам да отида в чужбина, дори само за обучението ми. Останах тук заради семейството, приятелите и защото тук се чувствам пълноценна, така както не мога да си представя, че някъде другаде бих се чувствала. Първоначално като студентка търсих компания, в която да мога да започна моя професионален път. Като позициите, на които започнах първоначално, беше не така преплетена с търговията, просто в последствие, с течение на годините, откривах малко по малко моите професионални пътища и промени, които настъпваха с мен в компанията. Работната атмосфера в Kaufland е изключително интензивна. Колегите в търговските отдели общуваме много помежду си, както и с останалите звена, с които имаме общи допирни точки по отношение на процесите, осигуряващи наличието на стоката в търговска зала. В моя екип смея да кажа, че цари една добра работна атмосфера. Помагаме си винаги, когато имаме нужда един от друг и се учим взаимно. Категориите, в които аз работя, те са много разнородни, преимуществено сладки. Най-сърдечната категория, най-емоционалната категория на Kaufland, бих казала, попада при мен. Това е категорията на пекарна. Също така една от най-интересните категории за сезон лято, сладолед, попада при мен. В моята категория има над 2000 артикула. Ние никога не сме ограничени по отношение на изборът на артикули, а напротив, идеята се ражда от анализите, които сме направили по отношение на клиентското потребление, понякога дори от детски книжки. Стараем се постоянно да гарантираме качество, което предлагаме на нашите клиенти и то да бъде подобрявано. Пример за това е проект, който завършихме съвсем скоро, а именно сертифициране на част от артикулите, които продаваме на пекарна с сертификат TÜV. Когато човек работи от 13 години някъде, тази компания неизменно се превръща в част от неговата вселена. Освен това, Kaufland е образът на професия за мен, няколко много добри приятелства и фирмата, към която се радвам, че принадлежа в момента.